Уважаеми приятели, сестри и братя в Господа, продължаваме с книгата Апокалипсиса. Най-величествената книга и най-тържествената книга между всички книги. В нея откриваме най-съществените истини за спасителният план за нашата планета. И тази вечер Бог желае да ни каже чрез своето свято слово на нашите сърца тези вечни истини. Нека да го поканим между нас с една благодарствена молитва. Благодаря Ти, Господи, за всичко. Благослови Словото Си за тази вечер и нека да почувстваме присъствието Ти и благословението Ти над нас. Дари ни и Святия Дух за ръководство. В Твое име Те молим, Татко, не сме достойни. Амин. И така, уважаеми слушатели, сестри и братя в Господа, темата за тази вечер носи заглавие "Записан ли си в книгата на живота?" Като уводни думи искам да отвориме страниците на свещеното писание в книгата Апокалипсиса, глава 13, от 7 до 10 стихове. Нека да бъдем внимателни и да ги чуем какво ни казва Господ чрез своя велик слуга Йоан. И му се даде да воюва против светиите и да ги победи. И му се даде власт на всяко племе, народ, език и нация. И ще му се поклонят всички земни жители, всеки, чието име не е записано в книгата на живота на закланото агне от основаването на света. Ако има някой ухо, нека слуша. Ако някой откарва в плен, и той ще отиде в плен. Ако някой убива с меч, и той трябва да бъде убит с меч. Тук е нужно търпението и вярата на светиите. Уважаеми сестри и братя и слушатели на Божието свято Слово, историята ни говори за вековната борба между истината и заблудата, между доброто и злото. Тази борба е отразена в книгата Откровение. Най-страшна, фатална е лъжата, когато влезе в религията, защото засяга основите на живота и има вечни резултати. Затова великият Спасител Исус ни предупреди в Евангелието на Матей, глава 24, стих 4. Той каза следните думи. Исус в отговор им каза: "Пазете се да не ви подмами някой." Ще преминем към онази власт на звяра, която можем да я обозначим всемирна власт. Така че искам да прочетем 7 стих от книгата на Апокалипсиса, глава 13. Да чуем. И му се даде да воюва против светиите и да ги победи. И му се даде власт на всяко племе и народ, език и нация. Папството пожелава да издигне властта си на тази на крале и императори. Църквата не бе само една духовна власт. Тя бе и политическа. Епископите и абатите имали същата власт като барони. Те секли монети, раздавали правосъдие, изпълнявали присъди, вземали решения при избора на крале. Обаче в 9 век папската монархия вече е така здраво утвърдена, че има претенциите да разполага с короните. Папа Инокентий III влага всичките си дарби в служба на една грандиозна идея – да основе една теокрация, която да обхване цялата земя. Папата като Божи наместник и Божи представител на земята да бъде арбитър на крале и народи, да урежда споровете им и да се произнася на тях. Обаче тук откриваме една истина, че
В това естество папата поставя царе и сваля царе чрез тази дадена власт на него. В 800-та година папа Лъв III възлага императорската корона на Карл Велики, като го нарекал най-набожният Август, император на Святата Римска империя, коронован от самият Бог. Чуваме ли, сестри и братя? Какви права притежава папата по времето на средновековието? В 1872 година папа Йоан VIII отнема короната от Людвиг Германски и я дава на брат му Карл Плешиви. След като го коронова, го изпраща на поход срещу арабите с думите: да не забравяте на кого дължите короната си и да не ни накарате да променяме чувствата си към вас. Обаче по-късно, в 1077 година, германският император Хенрик IV се превива пред папа Григорий VII, а в 1176 година Фридрих Барбароса проси прощение от папа Александър III. Така че папата анатемосва, отлъчва от църквата. Отлъченият от папа бивал изоставен от родители, приятели и слуги. Всеки, който посетял отлъчен от църквата, споделя неговата участ. Обаче в областта, където живял бунтовника, какви неща се предприемаха? Следните: църквите се затваряли, богослуженията се прекратявали и благословиите преставяли. Прекратявали са таинствата, венчавките и погребенията. Стигнало се до там, че поданиците на разбунтувалият се крал го принуждавали на сила да се превие пред краката на папата. Според стиха продължаваше мисълта: бой със светиите. Какво означава това? Влезли в сила и наказанията против еретиците. Това става още по времето на Константин Велики. В 313 година той издава прочутият Милански едикт, който дава свобода на всички видове вероизповедания в границата на империята. В същото време издава указ за преследване на християнски общини от онова време под името Новатини, за конфискуване на богослужебните им места в полза на католическата църква. Обнародва се едновременно и указ за събаряне на езическите храмове. Много по-късно, в 1252 година, папа Инокентий III издава була, която узаконява изгарянето на еретиците. Виждаме ли до каква степен е притежавал власт папата, когато вече се е качил на трона си? Какво откриваме по-нататък? Какви права още притежавал и как е действал? Той едновременно създавал и Святата инквизиция, а пък тя се роди по времето на папа Инокентий III. Получил от императора указ за преследване на албигойците. Папата основава един орден от пътуването на монаси, които имали за задача да проучват появилите се случаи на ереси. Цели 600 години кладите не угасваха. Според първия стих и 5 и 7 стих от 13 глава искам да прочета, за да си припомним някои неща. Да чуем. И видях звяр, който излизаше от морето и имаше 10 рога и 7 глави, и на роговете му 10 корони, и на главите му богохулни имена. И сега ще прочета от 5 до 7 стих. И му се даде уста да говори големи неща и богохулства, и му се даде власт да действа 42 месеца. И той отвори устата си за хули против Бога, за да хули Неговото име и Неговата скиня и онези, които живеят на небето. И му се даде да воюва против светиите и да ги победи, и му се даде власт на всяко племе,
народ, език и нация. Тези белези са се изпълнили буквално и забележително в лицето на Римо-католическата църква в нейната целокупна дейност и история. Съгласно това пророчество, папството е една антихристиянска система, чрез която Сатана действува в течение на повече от 1000 години. Поред книгата Откровение 13 глава 7 и 8 стих ние откриваме, че му се даде да воюва против светиите и да ги победи, и му се даде власт на всяко племе, народ, език и люде, и ще му се поклонят всички земни жители, всеки, чието име не е записано в книгата на живота на закланото агне от основаването на света. Тук се предрича възстановяване на папската сила и авторитет в световен мащаб, не само в религиозната област. Това лежи и в близко бъдеще. И най-обикновеният наблюдател ще признае, че бързо расте международният престиж на папството и влиянието му в света и особено в САЩ. Според стиха ще му се поклонят. В Библията има много примери на фалшиво поклонение. Това означава да се признае и възприеме една лъжлива верска система, да се изпълняват религиозни обичаи, противоречащи на библейските принципи, да се произнесе авторитет, който се поставя на мястото на Божият авторитет. В книгата на Изход, глава 20, стих 3 и 5 искам да прочета. Нека да чуем думите на великият Мойсей. Чета: Аз съм Господ твоя Бог, който те изведех от египетската земя и от дома на робството. Сега ще прочета и 5 стих. Да не им се покланяш, нито да им служиш, защото аз, Господ твоя Бог, съм Бог ревнив, който въздавам вината на бащите върху синовете до 3-то и 4-то поколение и на онези, които ме мразят. Чуваме ли? В Евангелието на Матей, глава 4, искам да прочета 9 и 10 стих. Да чуем и тези стихове. Всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Исус му каза: махни се, Сатана, защото е писано: на Господа своя Бог да се покланяш и само на Него да служиш. Така че ние се покланяме на истинския Бог. И истински, когато го признаваме за върховен авторитет. Когато признаваме Неговото Слово, Библията, като единствен образец за вяра и живот. И сега, кои няма да се поклонят? Според стих 8. Уважаеми сестри и братя, искам да го прочета този стих дословно. Нека да го чуем. Ако някой, и ще му се поклонят всички земни жители, всеки, чието име не е записано в книгата на живота на закланото агне от основаването на света. Чуваме ли? Това са записаните в книгата на живота. В древността свободните градове, те притежавали свитък, книга, съдържаща имената на онези, които имали право на гражданство. Например, в книгата на Исаия ще прочета глава 4, стих 3. Нека да чуем какво ни казва Господ там. 4 глава казах, 3 стих. И останалият в Сион народ, и оцелелият в Ерусалим, ще се нарече свят всеки, който е записан в Ерусалим за живот. Чуваме ли? Това е книгата на живота. За тази книга се споменава няколко пъти в Библията. Това е един небесен регистър, в който са записани имената на онези, които имат небесно гражданство. Апостол Павел в своята книга до Филипяните, глава 4, стих 3, ни дава едно насърчение
И нека да го прочетем този стих. Също и те помолявам искрени ми съработнико. Помагай на тези жени, които се бориха заедно с мен за благовестието, заедно с Климен и с други мои съработници, чиито имена са в книгата на живота. Чуваме ли, сестри и братя? Имената, записани от създаването на света. Това не означава някакво предопределение, защото името може да бъде заличено при отпадане от вярата и непослушание към Божиите заповеди. В книгата на Апокалипсиса, глава 3, стих 5. Нека да прочета думите на великият апостол Йоан. Който победи, ще се облече така в бели дрехи, и аз никога няма да излича името му от книгата на живота, а ще изповядвам името му пред моя Отец и пред неговите ангели. Целта на това записване в книгата на живота е лицето да бъде удостоено с вечно съществувание в новото битие след второто пришествие на Христа. Трябва да бъде изпълнено обаче едно съществено условие – вярност към Бога до края на земният живот. Този израз разкрива Божието всезнание и предузнание от една страна и горещото му желание да спаси искрените, правдивите и добрите от човешкият род чрез предварително изготвен спасителен план. Искам няколко примери за пояснение. В Евангелието на Матей, глава 25, искам да прочета стих 34. Да чуем какво ни казва Господ там. Чета 34 стих. Тогава царят ще каже на тези, които са от ясната му страна: елате вие, благословени от отца ми, и наследете царството, приготвено за вас от създаването на света. Още един стих искам да прочета от думите на апостол Павел към Ефесяните, глава 1, стих 4. Да чуем. Като ни е избрал в него преди основаването на света, за да бъдем святи и без недостатък пред него в любов. Така че, сестри и братя, в спасителния план и решението на Христа да умре за грешната човешка раса бяха създадени преди сътворението на нашия свят и потвърдени по време на грехопадението. За да останат имената ни записани в книгата на живота, трябва да победим. Най-тежката борба е с личното аз, с греховните наклонности. Така че най-славна е победата над лошите мисли, думи и дела. Само човешките сили не могат да се справят сами. Необходима е Божия помощ, за да може борящият се християнин да победи злото в себе си и вън от себе си. И сега, според 10 стих от книгата на Апокалипсиса, глава 13, ние откриваме нещо, което ни подсказва. Какво е то? Да чуем. Тук засяга Божието въздаяние над звяра. Ако някой откарва в плен, и той ще отиде в плен. Ако някой убива с меч, и той трябва да бъде убит с меч. Тук е нужно търпението и вярата на светиите. Пророчеството уверява преследваните Божии чада, че онзи, който ги гони, осъжда и убива, ще има и същата съдба. Във връзка с средновековните последователи на папството, това пророчество се изпълни до известната степен в 1798 година. Наполеон започна бързи действия, за да промени лицето на Европа. И тогава главата на Римо-католическата църква папа Пий VI беше пленен и заточен във Франция, където след една година умря. Това сломи папската мощ. Тъй като папата е ушотребявал сабия
в края ще загине от сабята на Божията правда. Тук намираме принципа на Божието справедливо възмездие. Според Матей 26 глава, стих 51. Нека да чуем стиха какво ни казва евангелистът Матей. 26 глава, стих 51. Чета. И ето, един от тези, които бяха с Исус, протегна ръка, измъкна меча си и като удари слугата на prvосвещеника, му отсече ухото. И 52. Тогава Исус му каза: върни меча си на мястото му, защото всички, които са хванали меч, от меч ще загинат. Чуваме ли, сестри и братя? Всеки трябва да претърпи това, което е причинил на другите. Всяка сторена неправда ще бъде наказана. Търпението и вярата са чудни добродетели, чрез които преследваните от вяра са победили и с помощта на които Божият народ ще стои при каквито и бъдещи гонения да дойдат. В заключение трябва да кажем нещо, което е много важно. Човечеството не е оставено на произвола на съдбата. Ние трябва да опознаем истината за Бога, за Твореца, Спасителя и да му служим с истина. Библията е учебникът на истината. Библията е учебникът на вярата и учебникът на спасението. Спасителният план охваща и теб. Христос е умрял и за теб. Записан ли си в книгата на живота? Желаеш ли горещо да си победител? Според книгата на Апокалипсиса, 13 глава, стих 9, ние потвърждаваме думите на казаното до тук. Ако някой има ухо, нека слуша. Чуваме ли? Гръцкият оригинален текст предполага изпълнение на чутото. Да чуем Божието Слово и да се съобразим животът си с чутото. Така казва в гръцкият оригинален текст, който много ми подхожда. Дано Господ тази вечер е докосна сърцата на всеки един. Да направим едно твърдо решение, да предадем сърцата си на Господа, да сключим завет с Него чрез водно кръщение, за да бъдат записани имената ни в книгата на живота за вечността. Побързай, братко и сестро, докато вратата на благодата е отворена. Не дей да се колебаеш. Исус протяга ръцете си към всички, без изключение. Само да пожелаеш, Господ е готов да те вземе в прегръдките си. Направи го, братко, защото е още малко време и ще дойде този, който има да дойде и не ще се забави. Момента може да ти бъде адвокат, след което ще бъде съдия на планетата и цар на царете за тези, които го очакват и са записани имената им в книгата на живота. Дано да направиш тази голяма крачка, за да сключи завет с Господа, докато има благодат на нашата планета, е желанието ми. Амин. Сега в края ще се помолим. Господи Исусе, благодаря Ти от сърце, че имаме тази привилегия да чуем Твоите думи посредством Твоето благодатно слово за спасение. Помоли да са хванали място в сърцата ни и помоли да вземем правилно решение, да Те следваме, Татко, с цялото си сърце, докато благодата е на наше разположение. Дари ни Святия Дух, за да можем да притежаваме небесна сила в решенията си и наистина да предадем сърцата си на Тебе, за да се намерим от ясната страна на спасените. Помогни ни, Татко мой, чрез Христа. Амин.